Здравейте, хора! Това е една моя поредичка. Ще бъдем двама. Аз съм Гошко. Това е Иво. Чакай, не мога да намеря лицето. Аут! Дето и ти. И ти да направи. Добре. Чао. Аз проша дървата. Едно дърво. И 3, 4. Събери 5. Тъп компютър. Какъв компютър? Не дам на компютъра. Той лъжи, не играем на компютъри. Да, бе. Как ще обясниш защо бутчетата и сърцата са ни там отгоре, а? Как ще го обясниш това? И че аз не съм смерника, как ще го обясниш? Естата. Защото не сме на лаптоп, какви ги лъжеш. Аз ще си направя кирка. Аз това бача. Един меч. Кирка. Обаче. Брадва. Един куфър. Още един, за да стане два. И сега лопатка. Аз съм готов. Аз не. Аз съм 2 часа. Да си направим къщата. Където? Ей, сега ще видиш. Много бързаш. Да, много. Ето така. Да. И последно. Ти къща ли правиш? Не. Къде е къща? Там на мен не ми стигна дървото. Какво си слагал тия купчета? За тъщо. Хайде прави. Две ще ми стигнат, мисля. Ще ми стигнат. То. Ама не за къща. За едно. За какво? Така. Хайде стига. Хайде бързо, че копай дърва. Що? Ами, за къща. Аз имам. Все пак копай. Бабе, Копай да. с брадва. Така. Колко имаш? Аз 18. Аз 13. 13. Става тъмно бързо да правя дървета. Не става. Не става. Така. Направи врата.
Тя служи за бързо те стахат. Ма де си ти? Де щеш да строиш къщата? Така. Това е много малко. И така. Служи вратата. Няма врата. Те служи те стахат си. Аз не съм го взимал. Търси го. Но обаче за сега ще бъде малко. Не е така. Намери ли го? Врата. Не да, удобно е. Защо я строиш така? Сложи честовете. Взели търстаха. Къде? Аз ще го взема. Ще направя чест. Аз имам. Добре. Душа 2 пъдеса. Това мисля да е от този епизод. Абонирайте се, напишете в коментарите и нека да свършва епизодът. Да свършва, нали? Да.